Savoy дрифт, Баварка фейслифт, Аднам Бейтс спейсшип, 200 коня плюс чип. Къде си ти? Главата ми е кино HD. Ангелски очи, в мрака тя рамжи. Не можеш да наспреш, вътре вънка пълен леш. Вярно има ли сърдеж, души има и бодиш. Пушиш клип на бройка и правиш тежка стойка. Мъглата мазаят, гъркунджата и самураят. Звука му е жаден, иска да яде гладен, като брачет на Бин Ладен. Толкова си ми гаден, 17 цола джанти, женати по тиранти. На задната седалка не пускаме аванти. Адам Бейтс, навсякъде ма знаят. Къде ще ги прави, после ще си таят. Викат ми Ахил, защото много съм ги бил. Сред толкова бокуци, брат, как да си мил.